Няма никаква логика друга, освен да търсим победа за ЦСКА в столичното дерби в неделя срещу Славия, стадиона в квартал Овче купел. Така се случиха нещата, така се получиха, че ЦСКА трябва да вземе, може би на пръв поглед, по-тежкия тест от първите два столични теста след новогодишни, които по програма се падаха. ЦСКА не успя да победи Локомотив София, и отбора, и треньора получиха доста критики за представянето си срещу столичното Локо, напълно заслужено. Не такъв ЦСКА, сякаш чакаха феновете след подготовката, зимната пауза и цялото това надъхване дошло след победата на Лудогорец в края на 2021 година. Сега едва ред на Славия. За Славия това ще бъде първи матч за годината. ЦСКА може би има леко предимство от факта, че са се отърсили от така психологическия товар, който предвещава тази първа среща за годината след дълга пауза. И наистина притиснати по всякакъв начин до стената. Играчите на Стойчо Меденов трябва да търсят единствено и само победа. Моето предвиждане е, че тя ще стане евентуално много, много трудно. Опитайте коефициентът за двойка на стадиона в Овче купел е около 1,70. Няколко дни преди матча няма логика да се повлияе от някакви новини в последния момент и да се промени кой знае колко. Така че победа за ЦСКА двойка в този матч, нищо друго наистина логично не ми хрува, което мога да ви предложа. 1,70 е коефициента, мисля, че спокойно може да посегнете към него.